Здравейте на всички, аз съм Ясен и ще поиграем малко на League of Legends. Препоръчахте ми тази игричка. Сега ще я разучим. Само стартирах играта да я видя, нищо друго не съм правил. Чакай. Аз и сега се връщам. Извинете ме. Така, ето ми мен. Тук е моят брат Калин. Той реши да ме види. Да ме гледа как играя. Една от яките игри, които вие ми препоръчахте. Аз не ти препоръчвам. Не, да, ти препоръчваш пак тялото, но нищо. Но нищо не се вижда. Освен твоите цъканки. Убиха ме. Нищо не знам как се играе. Ще 599. И маната е 250. Хилвам се. Help me. Една много трудна игричка е това. Една много тъпа игричка е това. Много трудна. Чеше ме ръката. Много чеше ме ръката. Чешат ме краката. Чеше ме ръката. Една много трудна игра. Много трудна игра. Много тъпа игра. Ясен Андреев. Ясен Про 5. Ама ако искате да играете с мен, пишете Ясен Про 5 и разцъкваме. И пишете в коментарите полезни съвети за играта, защото... Чао. Чао, ама друг път. Чао. Това беше всичко от мен, Ясен. Чао. Глупости, той се шегува. Стига. Ей, за малко щях да снимам клипа. Ако не беше натиснал ръката. Сега пък нищо не се вижда. Само лошите се виждат. Отиди малко по-нататък. Да, ето това за голямото кръгче. Да, аз съм много голям кръгче, нали? Но... Какво става така, бе, баце? Пълни се. Пълни се догоре. Я виж, имам атака, с която се хилва. Пълни се догоре. О, това беше... Не, помислих си, че аз го направих. Пълни се догоре. Финиш. My tutti here is dead. Мрила е, убийте го, бе, мангали мръсни, мангали. Утрепете го. Ти бърбеген ли си или си паладин? Мастъри съм. Мастър. И май не си достатъчно добър за мастър. Така ми се каза героя. Мастър. Извинете, че псувам, но тази игра е много напрегната. Майката. Ще говоря. Дай да ги бием сега, не искаш ли да ги бием? Ония трябва да му прекъснем атаката, ония трябва да ги прекъснем, ония трябва да му прекъснем атаката. Никакъв няма. Има, щеш да с такова, ето, не виждаш ли на картата от човек? Краля им. Ти какво направи? Каквото си искам. Тяхното поле. Майго. Е твърде тъпо. Is finished. Ето и го ушибания краля.
And swap your mouth on the potion. Да, хилва и сили прави там кучка. Аз съм. Изчезвам. Защо не Много е играеш? трудна Що не играеш тази на игра. клипчето на... Що не правиш клипче на Assassin's Creed? Така. Защото не съм си я дръпнал, човек. Да, защото. Защо не се дръпнеш? Не знам. Ча колко гигабайт е? Не знам. 20. Милиарда, хилядки, милиона. Еми, тогава никой няма да го победи. Мама, виж мастери. Ти с нея отзад. Ето, аз прилича малко от Assassin's Creed. Гледам снимката, но тя не се вижда. Прилича на дяволата. Пъстя с твоето дялове, човек. Еми, това е най-якта игра. Не, това не го Най-тъпата не е схванам. Майнкрафт е тъпа. Стига с твоето дяло, ти само за това мислиш. Извинете, ама той се е побъркал. Добре, не се е побъркал, просто много за дялото само мисли. Еми, да, мисля за магиосницата. Стига с тази твоя магиосница. Не е моя, твоя. Ти нали проверя. Стига. Магиосници, не магиосници не ме интересува. Колко е часа? Не знам и не искам да знам. Айде, слушаме клипа. Я виж, той се хилва. Заболяме ръката. Ама заболяме ръката. Не бе, да си таком телефона. Шегувам се. Ама аз защо държа дистанционното в ръка? Не знам. Да го Ти да не оставя. се побърка. Държа дистанционното в ръка. Защото времето гледам. Да не се побърка. И смятам да паузирам И аз клипа, викам- защото ми писна от тия глупендри. Ще се видим кога става 5 лева.